25 години, 25 истории. История 4. Как подбирахме преводачите? Всъщност една част от преводачите работеха в офиси, но тогава поддържахме само 4 езика. Друга част от преводачите идваха и си оставяха CV-тата, защото тогава нямаше комуникация по мобилни телефони и интернет и трябваше наживо да разберем, че те имат езикова компетентност. С тази езикова компетентност те се бяха заклели в консулски отдел на външните работи, така че имаха наложения печат след преводач. За нас това беше много добре, защото ни научи на следното, че човек, който има само диплома, дори е заклет в консулски отдел, не означава, че предава качествен материал. За нас това беше и първия знак, по който ние започнахме да разработваме система за подбор на преводачи. Освен езиковата компетентност, разбрахме, че трябва техните преводи да бъдат проверявани от редактори. И първите ни редактори бяха заети да проверяват преводите на нашите преводачи. Защо? Защото клиентът трябваше да получи качествена услуга. Аз съм Таня Карабашева и съм управляващ собственик на агенция за преводи Ardedok. А как развихме системата за подбор на преводачи, ще ви разкажа в следващата история.